Здравейте хора, тук сме с Макси, отново сме навън и пак ще играем Brawl Stars. Днес играх Brawl Stars. През деня припомня си горе-долу нещата, разбрах какво става с този апдейт. Взех един Legendary Star Drop и сега ще започнем да играем. Окей. Аз ще играя с кой да играя, Макси? С Леон, ако искаш. Добре. Или не. Или... Окей, айде. Да. Отново сме навън, но отгоре ще има втори днес, който ще бъде вътре, понеже сме на центъра. В 9 часа излезахме и изобщо не сме спали тази вечер. Да. Отложихме сега ангажиментите. Да. Окей. Айде де. Щупа този телевизор накрая. Браво. Да. Майко, този е на едно. Дет. Браво е. Падна ми нещо на главата. Това Пайпър. Да. Май сме дет, Макси. Може би. Айде де. Дет. Браво. О, не. Не. Брат. Аз съм дет, май. Ама не си крия, че съм дет, май. Да. Да. Макси, около брат си молати са. Те не искат да се представя, защото ги е срам. И... да. Право ти я. Загуба. И... много са... Ето сега сме много глупави. Но по-натам ще се оправят нещата, може би. Може би. Ще се оправят. Идвам! Айде, подмили, бе. Бегай! Няма, бе. Всичко не е под контрол. Бегай! Не, хора, аз бягам. Ти бегаш, ама аз. О, не, аз съм дед, Макси. Мали. Аз съм дет и аз ме. Да. Поне да се борим да станем на второ място. Едва ли. Я ще се опитам, Надеждата умира последно. Бегай! Айде, Макси, стреляй го! Загина геройски. И то загина по геройски начин. Ама и ние загинем по геройски начин, ма съмнява. Аз багам. И аз багам. Дед. Браво, ще бъдем на второ.
О, няма шанс с направо. Давай, давай. Ще и да го направя. Така. $55, окей. Аз ще спирам, защото нямам батерия. Имам да я, ама ще ми трябва за по-напред. Добре, хора, това ще е днешния. И това беше от нас, ще се видим после. В 6. Може и по-малко. Да. Айде, чао хора и до нови срещи.